Здравейте хора, аз съм GTB, добре дошли в първи епизод на Clash of Clans. Една нова поредица. И... Опс, да го сложим на мястото. За тези вас, които не знаят тази игра, тук трябва да строите нещо като град. Но трябва да атакувате хора. Но аз сега нямам войници. Тук мога да се направя. Апгрейдвам си бараката на 8 левел и спечеля оная летящата, дето ми хилва тея войниците. Имам 3 мини на... то на 5 лева? 6, 7, една мина на 5 лева, една мина на 6 лева, една мина на 7 лева. Апгрейдвам тая на 8 лева и тая на 8 и тая на 7. Имам 3 еликсир колектора на 8, 2 на 7 и 1 на 5. Там хала ми е на 6 левел. Като виждаш имам 2 Air Defense, 2 Wizard Tower и 2 Мортара. Чува се дали да не се апгрейдна. То пък аз нямам капки. То аз нали се пуснах да се апгрейдва. Как ще слаб интернета, бе? Да се оправя. Имам Archer Tower левел 6, Archer Tower левел 5, още един на левел 5. План касъла ми е пълен. Няколко ми е до нея едно Archer на 5, 2 бомбара на 5 и 2 Hawk Rider на 2. Да. Кой ли е бил? Това ми е на 2 левел. Тук съм взел гигантската бомба. И мисля да покажа малко моя атака. Ето тази. На 52%. Атакувал съм и той е слабак. Тук слагам гиганти. Страшно много гиганти. Обаче мисля да намаля малко звука. И пускам един такъв еликсир за жълт. Или може да не е еликсир, не знам как го наричат хората. Тук бе да исках сложих другия еликсир. Аз така ги наричам, не знам защо. Тук просто при тия мини такива деца отвънка слагам магиосници. И тъйто. И сега само трябва да чакам. Ето то са ще има мина на 10 левел. И аз мисля да се апгрейдвам мините постоянно. Тук са гледате 38%. Остана с много малко войници, ама тия магиосници отвънка няма кой да ги трепи. И тя магиосници спокойно ще си направят 50%. Или т.е. една звезда. Ето остана само този магиосник, единствен от всички. Малко да забързам темпото. Ето той отива тука. Трепи семената, после тука. 40% и GG. Печеля. И това е краят. Изкарах голям късмет, че ми остана един Wizard. Сега искам да покажа мене как някой ме атакувал. Имаше един дет ме атакува с Baby Dragon. Ето това. Ето това ще ви покажа. И успяла да ме победя. Ами, Baby Dragon се е доста силен. Я да го видим. Обаче Джан бомбата ми не е тук. Ами къде е? Тук съм била в плана на Five Nights at Freddy's. Просто тази игра на кейс. Мога да направя преца на нея. Ако искате много, пишете в коментарите. Тук той прави изсипване на арчери и на гиганти. Тук не съм направил много добре, че цялата ми дефанзива е зад таунхала. А отпред съм сложил един канон и един Арчер Тауър. И два Арчер Тауъри. Още не се е пуснал Бейби Дракона, но... Още малко и съм щял да го удържа това.
И като видях един бейби дракон, ще унищожи един Air Defense или Кан или който беше там. Това... Добре, големия дракон е по-силен, ама и много по-скъп. Аз ако имам дракона и бейби дракона, ще ползвам малкия дракон. И без това той повече ма кефи. Ето вече ми е направена света. Ще има рядко епизоди на тази игра, защото нещата стават много бавно в нея. И ето го и бейби дракона. Когато някой го удари се... Виж колко е силен. Вижте Wizard Tower колко малко кръв му взима. И вижте колко много кръв взима той самият. Обаче... Тук работата не подейства на бейби дракона. Все пак два Wizard Tower, който и нещо сега. Обаче ме взе страшно много мънито. Колко? Много 30 000. Тук дойде краят. И... Дали ще ми услужи един Wizard Tower? Гледайте го какво прави. Гледайте го. Отка ми всяко. Стига. И там хала ли ще ми унищожиш, бе? Не? Времето ти свърши. И то. Който иска може да влезе в моя клан. We are legend! Тук абсолютно всеки донейтва. Нещо вижте за какво става дума. Тук хората са много развити. Аз съм чак на 16-то място. Айде да видим. Ето е първия. Да го посетим. Уау! Таунхал ли? Това Таунхал не е на максимум, бе. Има Таунхал 11. Но вижте му кано на Арчерта. Не ти е на 14-то. Тук имаш на 10-то. Имаш пеката. Аз кивайте му гигантите. На 8 левел са май. Кой знае? Тук ти пак само с такива ли играеш? Гиганти и уизърчи. Вещица има тук. Вижте вещицата. Тя много яка. Сега, къде ти е другия арми камп обаче? Тук голем! Мале, той ми е любим. И боулера ми също. Скелетен трапта, не го знам кой е. Както и да е. Кой е? Barbarian King левел 11 и Archer Queen 16. Имаш само един голем, което е тъжно. Лабораторията е много готина. Айде се прибираме вкъщи. И мисля това да е за първия епизод. Казах ви, че се апгрейдвам това. Скоро ще имам и дракона. Защото е след тая летящата. Ангелката. Ангела. След ангела. Ето го бейби дракона. Ето го и големия дракон. Ето я пеката. И да, то и то. Ето го спел факторите. Аз имам 2 такива. И да, хора, това ще е всичко за този епизод. Аз бях GTB. Харесайте се, абонирайте и до скоро.